Фейсбук успя да възстанови достъпа за потребителите си след 40-минутно спиране в понеделник. Социалната мрежа се оказа недостъпна за някои от потребителите си. На страницата на Фейсбук се появяваше съобщение, в което компанията изразява съжаление и посочва, че работи по проблема. Най-големите проблеми са настъпили в части от Северна Америка. Акциите на компанията паднаха с близо 4% в следобедната търговия. Това е второто прекъсване на социалната мрежа в рамките на една седмица.